да убиват, да трепат невинни хора. Стига вече това. Ако не и ние ще се дигаме в бунт. Това вече не може да го търпиме ние, да ни стрепат децата, да ни стрепат внуците. Това е невъзможно. Не може вече да търпиме ние това нещо. Пред очите на бащата са пребили синовете ми. Как си седат на столовете с железни бухалки? Какво е това? Това не е правилно. Трябва да се реши нещо. Ще се дигаме на бунт. Повече няма да търпиме това нещо. Това трябва да го знаят целият свет. Целият свет трябва да го знае. Ще ходим там на Американското посолство и те да решават какво ще правят с нас. Ако не да вземат всичките цигани и да се ходим в Америка или в друга страна, където няма да не бият и няма да не трепат невинни. Ще гласувате ли на тия избори? Не! Аз ще заявим по всички квартали, ще пращаме такова вести, никой да не ходи да гласува в България. Един цигани, подкупници да няма и да не ги подкупват. За древни стотинки да ходят да гласуват, че ние сме неграмотни, какво си мислят вече? Ние дайме много повече от те. И много по-добре ще регулираме тук живота, защото няма омраза, няма злоба в нашите сърца. А има само правда. Друго нищо няма. Това е целта. Как не да се ядосвам? Аз със страх трябва да ходим на работа и да се приберем, да се обаждам на внуци, на деца, да видим как ще се приберат и какво. В страх ти знаеш ли какво е нещо да живее? С нощи цяла нощ не съм спала. С високо кръвно с диабет съм го дигнала до дупка. За чуждите хора ме боли. Ще ме боли, защото ние нямаме омраза. Нека Бог да решава всичко. Бог да се намеси и да не пази Господ. Това е най-важното нещо. Но докато има тази омраза, няма да има живот в България.